Здравейте, вие сте с още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Жестовият превод днес е на Камелия Ангелова. Ето какво сме ви подготвили. Мястото на БСП във формулите за управление, говори Георги Свиленски от БСП. И още в Деня на Европа, на къде гледа България. Разговор с бившия вицепремиер по европейските въпроси Зинаида Златанова. Първият ни събеседник е Георги Свиленски от БСП. Здравейте! Здравейте! Идния понеделник президентът каза, че ще връчи първия мандат, а от ГЕРБ обещаха утре да кажат име на премиер. В медиите вече се завъртя това на еврокомисар Мария Габриел. Спомена си името на управителя на БНБ Димитър Радев. БСП какво каза и какво мисли за това? Първо искам да кажа, че мисля, че прекалено много се забави президента и Борисов и първата сила въобще, която има отговорността да предложи премиер, след което да предложи кабинет, тъй като мина вече повече от месец от изборите. Един месец загубено време още за България, защото нищо не беше постигнато, нищо не беше договорено, нищо не беше ясно за предбългарското общество. Спомняме си, в предишният парламент Борисов прави контактни групи, прави срещи, нищо не излезе. Този парламент тръгна със същото. Срещи с парламентарните групи, по програми, преговори. В крайна сметка към днешна дата нямаме нищо договорено. Отговорността е в първия и във втория. Те са партиите, които са едно и също, които ги свързват еднакви ценности и би трябвало да излъчат кабинет. Това очакват и българските граждани. Да, БСП е отговорна политическа сила. Да, БСП ще вземе своето решение тогава, когато дойде нейния ред да го взема. Осъзнаваме това, че сме 23-ма народни представители. Осъзнаваме каква обаче е нашата тежест. Защото за важни решения трябват отговорни политици и там виждам мястото на БСП. През този един месец обаче ние не загубихме времето си в парламента, докато чакахме да се избере председател. Спомнете си, то бяха измислени ротационни принципи, редуване с председателя на правна комисия, което обаче не се случва в действителност. Чакахме да се изберат комисии. Ние през това време внасяхме законопроекти. Законопроекти, които касаят българските граждани. Само след мъничко ще говорим в детайли за приоритетите на БСП и защо един месец само политиците и депутатите говорите какво трябва да се случи, нищо не се случва. Нека да ви върна отново. Да, непотвърдена е тази информация, това твърдение за името на Мария Габриел по непотвърдени източници. Може и да не е така. Как ви се струва обаче цялата тази идея? Това предложение на ГЕРБ. Те да посочат премиера и да оставят празни кутийки на местата на министерствата и ако се наложи всички вие, ако имате желание, да ги попълвате, да давате своите предложения. Хайде да започнем от името и след това самата идея. Бягане от отговорност. Името не искам да го коментирам, тъй като той излезе от медиите. Борисов днес не каза нищо. Каза, ще е красива, ще е млада, призната с интересно име, призната в Европа. Нали, на тези, явно по тези критерии медиите стигнахте до името на Мария Габриел. Аз няма как да коментирам нещо, което самия Борисов може би не знае до утре. Но кой и какво може да спечели доверието на БСП? Тази игра с квадратчетата също няма да му се получи. Борисов бяга от отговорност. Той иска в момента да хвърли името на премиера утре пред медиите и до следващия понеделник, когато трябва да получи мандата, този премиер вече да носи отговорността по съставането на кабинета, а Борисов да се скрие вероятно. Според мен това му е целта. Ние ще изчакаме да видим какво ще предложи, как ще го предложи, на кого ще го предложи, обсъждано ли е това име. Не може от медиите да разбираме името на премиер и някакви празни квадратчета, в които депутатите да си посочват и да получават министерски постове. За нас са важни приоритетите. Това, което това правителство ще решава, решения, които ще взема и политиките, които ще води. Добре, вие нали за това се срещахте с ГЕРБ? Да, точно така им казахме нашите... Какво си казахте? Там ето, например, от ДПС разбрахме, те са си заявили, че искат да участват и виждат себе си в следващия кабинет. Вие какво си поискахте? Сега, ДПС винаги иска да участват. Ние не сме ДПС. А какво искат БСП? Ние искаме да се реализират политиките, с които сме ходили при българските граждани, които сме чули, видели и трябва да пренесем в българския парламент. Трябва тези неща да получат подкрепа в българския парламент и в българското правителство. Ако
На тази база може да се формира мнозинство. Ако те бъдат приети, обсъдихме ги с колегите от ГЕРБ. Една част намериха подкрепа, ако мога да кажа. Друга част не намират подкрепа. Не чухме имате какво сериозни различия. Не чухме какво им е мнението по темата с Украина. Важна на тема кого за нас. Не знаете мнението по за Украина. Не знаете мнението на по темата на Украина. Не го чухме. На срещата не го чухме. А ние там имаме ясна позиция. Не може правителството да продължи да изпраща военна помощ за Украина. Има и други неща по социалната политика, които също имаме различия. Така че очакваме тези разговори наистина да се проведат, но в истинския смисъл, а не протоколни срещи. На които, между другото, вие вече всички медии станахте свидетели, ни беше изпратена програмата на Демократична България, Продължаваме промяната Демократична България. След това ни казаха, че са ни изпратили да се забавляваме, а ние мислихме, че ни канят на сериозни... Вие забавлявахте ли се? А ние мислихме, че ни канят на сериозни разговори. В крайна сметка, когато се говори за правителство в българския парламент, това за нас е отговорна задача. Сега, помним, че БСП беше ключа към кабинета Петков. Математиката сочи, че макар и с намалено присъствие сега в този парламент, може би пак ще се окажете от гледна точка на парламентарната математика в ключова позиция. Има ли дилема пред БСП дали да подкрепите кабинет на Борисов или отново да отворите вратата пред служебния кабинет на Радев? Има ли дилема пред БСП Борисов или Радев? Не, вижте, ние дилема Борисов или Радев нямаме. Нашата дилема е модела Борисов, който беше наследен от модела Радев в управлението. Това, тази политика и този модел БСП няма как да го подкрепя. Служебните правителства са за... трябва да функционират не повече от 2-3 месеца и да проведат честни избори. Защото когато се оставят да функционират повече от 3 месеца, какъвто е случая с тези служебни правителства в момента на президента Радев, виждаме какви министри с какво отношение идват в парламента. Миналата седмица беше безпрецедентно отношението и на енергийният министър, и на вице-премиера към депутатите. Оставете БСП. Към българския парламент. Рушение на парламентаризма. Рушение на демокрацията. Една надменност. Това нещо не може да продължи. Да, но за това сме виновни. Но за това сме виновни. И наистина, ние, сегашните народни представители, които не вземаме мерки за да бъде избрано редовно правителство. Казвате, ние имаме проблем с модела Борисов. Тогава подкрепете втория мандат или третия? Пак казвам, нека да вървиме стъпка по стъпка. В момента ще бъде връчен първият мандат. Ние ще си заявиме нашата позиция. Нека да мандатоносителят да е наясно какво иска да прави. До момента на някой ясно ли му в тази държава Борисов какво иска? И търси ли подкрепа и търси ли начин за решаване на тези въпроси? Защото... Добре, когато се срещнахте той, какво ви казаха от ГЕРБ? Какво поискаха те от вас? От ГЕРБ. Или нищо? Защото те също казват така, ми, не, ние няма... От ГЕРБ представиха тяхната програма, ние представихме нашата програма и срещата приключи. Добре, защото малко по-късно имаше едно уточнение. Борисов заяви, че няма намерение да прави коалиция нито с вас, нито с ДПС, но може да търси подкрепа за правителство от личности. Бихте ли дали 69... шанс на надпартиен кабинет? 69 човека. Затова казвам, Борисов трябва да каже какво иска. До ден днешен той не е казал. До ден днешен той бави парламентаризма, бави парламентарната рулетка, ако мога да кажа, за това да се водят някакви разговори. Затова Корнелия Нинова в петък му каза да не обвинява, а да се вземе в ръце и да, може би затова му е и действието от днеска, да почне да предлага правителство, премиери, програми, за да тръгне в някаква посока решаването на въпроса. Ние ще вземем нашето решение, ясно вече е обявено, очакват го нашите членове и симпатизанти след вътрешно партийно допитване. Не Георги Свиленски, не някакво ръководство, изпълнително бюро или национален съвет. Всеки социалист ще се произнесе какво правителство да подкрепи Българската социалистическа партия. Пак казах, отговорността ни е голяма, въпреки че сме 23-ма. Знаем обаче, че сме и може би ключа към бъдещото управление. Добре, искате ли да видим експресно социологическо допитване за предаването, референдум, което ще бъде тази вечер по БНТ? Алфа Ресърч питат, очаквате ли, че ще бъде излъчено правителство по формулата, предложена днес от ГЕРБ, надпартиен премиер и министри от различни партии? 37% казват да, 51% от запитаните казват не и 12% са без мнение. На 15-ния понеделник, когато бъде връчен мандата, смятате ли, че би се отключило ситуацията или напротив, няма да се промени нищо?
Аз мисля, че до 15-ти трябва да станат много ясни неща. Първо, какво правителство... Оптимист ли сте или песимист за кабинет? Умерен оптимист. Умерен оптимист, каквото и да означава каквото това. Каквото и да означава, да. Каквото и да означава това. Заговорите... И това е защото да? Борисов е неясен. Борисов сутрин говори едно, на обед прави, говори второ, вечер прави трето. Това ни е притеснението. Нямаме човек, който да е последователен в политиките си, в действията си, за да е ясно какво ще се случи до понеделник. Аз не мога да ви кажа до утре сутринта, когато дойде в пленарна зала, какво ще... Добре. Сега заговорихте в началото на, на разговора ни за това, че БСП действате и в този един месец от конституирането на парламента, всъщност вие внасяте закони. Кои са основните задачи пред парламента? Приоритетите основните за БСП? И ще успее ли БСП да защити социалната си програма? Да, вижте, БСП се оказа в последните години, а и в последния парламент, единствената лява партия. Единствената партия, която би трябвало и представлява левият избирател в България. Затова ние продължаваме да настояваме за нашите социални закони, нашия социален пакет, който една част беше реализиран в правителството, в което участвахме. Една част предстои да бъде реализиран. Няколко неща ще споделя, тъй като времето е ограничено. Минимална работна заплата 850 лева от 1 юли, не от 1 януари 24-та година, а от 1 юли 23-та. Втора година майчинство. Вижте, говорим за демографски срив, за демографска катастрофа, а нищо не правиме. Втората година майчинство нека да бъде равна на минималната работна заплата. Не може да бъде 300, 400, 500 лева. Това е нещо, което касае всяко едно младо българско семейство. Първоначална помощ или подкрепа за всяко дете за първия учебен ден 380 лева. Започнахме с 250 лева, беше прието. Сега предлагаме това нещо да е 380 лева. Знам какво ще ме питате. Има ли пари? Не, всичко ще ви питам с кой бюджет. Точно с този, който е предложен от служебния кабинет, с толкова голям дефицит или с този, който настоява ГЕРБ и продължаваме промяната? Моето лично мнение 3%. Че това, този парламент, ако не може да излъчи правителство, не трябва да приема и бюджет. А как ще съществува и функционира държавата без бюджет? Защото държавата, правителството, трябва да внесе редовно правителство, трябва да внесе бюджет, който да отговаря на политиките, които ще изпълнява и това правителство да го изпълнява. Другото е безотговорно поведение. А защо нищо не споменавате за правосъдната реформа, кажете? Моля? За правосъдната реформа не споменавате нищо. Не е ли важно това за БСП? Защо да не споменаваме нищо? Ние сме подкрепили законите, ако си спомняте, в предишния парламент. Ние нямаме проблем с правосъдната реформа. Ние сме внесли... Но той има ли такава реформа? Добре, с намеренията за правосъдна реформа. Само да завърша с приоритетите, тъй като са важни още няколко неща. Напоследък стават много... Те не са напоследък, те са непрекъснато. Катастрофи, жертви по пътищата, пияни, другирани шофьори. Ние внасяме за втори път промени в наказателния кодекс и се надявам да бъдат гледани. Даже имаме предложения да бъдат внесени спешно в правна комисия още тази седмица за промяна за повишаване наказанията за другирани, пияни шофьори, за каналджийството, тези, които ги хващат, да, където прекарват бежанците, плюс детската порнография. Неща, които касаят всеки един българин. Обществото е вече нетърпимо към тези инциденти или престъпления, които трябва да бъдат отразени обаче в законодателството. Бързи два въпроса. Моля бързи отговори на тях. На политическия терен ли е прокуратурата, както твърди Борислав Сарафов, шефа на следствието, изместник главен прокурор? И как коментирате и гледате в БСП на тези разминавания и на целият инцидент и случай около взрива доклада на главния прокурор? Ако си спомняте, след инцидента или взрива, както го нарекохте, БСП реагира много умерено и много прецизно, тъй като не беше ясно нито какво е, нито кога е, нито как е станал, нито кой е присъствал. Затова ние казахме, че органите трябва да си свършат работата. И продължаваме да твърдим. И тъй като до ден днешен нямаме ясно какво се е случило, аз няма да си позволя да коментирам. Но оставам учуден, когато заместник главния прокурор казва, че прокуратурата трябва да излезе от политиката. Заместник главния прокурор. Това някак си ми звучи, ако вие, аз или някой друг го каже, окей, но заместник главния прокурор, който ръководи в някаква степен тази институция, да каже, че трябва да излезе от политиката, аз ще попитам, а какво прави прокуратурата в политиката? В
финала на този разговор. Европа днес отбелязва единството си. БСП какво чества днес? Вас ви видяхме на шествието, на което се вееха руски знамена в присъствието на руския посланник. Така, вееха се български знамена, вееха се и руски знамена. БСП празнува деня, цяла България, цяла Европа празнува деня на победата, без което нямаше да има деня на Европа. Днес обаче за първи път станахме свидетели на безпрецедентно нещо или акт пред паметника на Съветската армия. Провокирано според мене, инсценирано и подкрепено от българското правителство, което допусна Министерство на вътрешните работи и служебния кабинет, допусна на паметника да се съберат две групи български граждани. За пръв път видях с очите си разделението на паметника, кордон от полицай по средата на стълбите, от едната страна подкрепящи, т.е. не подкрепящи деня на победата, от другата страна хора дошли да почетат този празник. Това беше недопустимо. Полицията не си свърши работата. Тя беше използвана да ескалира напрежението. Да ескалира напрежението, да се стигне до словесни нападки. Това е недопустимо. Модела, за който казах в началото, е това българското общество да бъде разделено, в парламента да бъдем разделени, в правителството да бъдат разделени и в крайна сметка България да върви по неясен път. Георги Свиленски, БСП, благодаря. Ето как продължаваме. В Деня на Европа. На къде гледа България? Разговор с бившия вицепремиер по европейските въпроси Зинаида Златанова. В студиото е Зинаида Златанова, бивш вицепремиер по европейските въпроси, правосъден министър, бивш ръководител на представителството на Европейската комисия в България. Здравейте! Здравейте! И сега, като ви представям, ми хрумва въпросът, да не би пък вие да сте... Къде на шега, къде на сериозно го задава въпроса, номинацията на ГЕРБ. Дама с интерес, има добре позната в Брюксел, с опит, с езици. Шегувам се, разбира се, обаче... Също се шегувам, да, за радост. Дали, чак такива качества, каквито така мен днес, че ги е обрисувал господин Борисов, не се смятам да притежавам. Който се смята, както се казва, успех. Нали? Как ви се струва цялата ситуация, като гледате отстрани? Нека първо честитим Деня на Европа на всички, които се чувстват европейци. А това са по-голямата част от българските граждани и винаги сме се чувствали такива. Нека го кажем... Наистина ли? Поколението на нашите родители, на нашите баби и дядовци, не се ли чувстваха европейци, дори когато бяха разделени от желязната завеса, когато Европа беше разделена от желязната завеса. Аз мисля, че ние сме се чувствали винаги европейци и това обединение на Европа, което се случи, възстановяването на демокрацията, някак беше толкова успешно и при нас, защото политиците бяха обединени. А бяха обединени не защото толкова обичат да се обединяват, както напоследък виждаме, а защото хората го искаха истински. Просто не посмяха да не го направят. Чухте разказа на господин Свиленски, който беше възмутен за това, че имал разделение, кордон полицай. Ние видяхме и друг път сме ставали свидетели на подобни страсти. И няма как да не си зададем въпроса, наистина ли не е в криза европейската ни идентичност, дали пък не е разколебана евроатлантическата ни ориентация? Не, знаете ли, не мисля, че е разколебана нашата идентичност, защото, пак казвам, тя е поколенчески дълбоко заложена в нас. Ние сме се чувствали, винаги, когато, откакто България е самостоятелна, независима държава, отново става, това е било наистина на всичките ни предци мечта. Аз мисля, че българите харесваме идеята за обединението на Европа. Защо? Ами, помислете, ние всички сме отгледани с легендата за Ханко Брат, който знаем какво става с снопа снъчки, който не може да бъде пречупен и знаем какво става с самотната съчка. И в днешно време дори най-големите измежду държавите членки не биха могли да се справят сами. Това е абсолютно... Не ви ли притеснява обаче този ясно евроскептицизъм, който чувам и то на доста висок глас от парламентарно представени партии? Това, за съжаление, е, как да кажем, една... Айде да се изразя по-меко, това е една така общо взето доста нелепа пропаганда, която, или да го кажем, нелепи пропагандни клишета, които
Разбира се, в момента са много засилени. Няма как обстоятелствата са такива. Има обективни неща, които допринасят за това. Тази именно пропаганда допринася, съжаление, за хората не са виновни. За това разделение и за този тип... Да, Европа не може, Европа е в криза. Забелязате ли, че това се чува именно от към посоката на точно именно тази пропаганда, която ни казва ние като европейци как да се чувстваме, която казва нашият съюз, Европейският съюз, как бил в криза и как не можел да се справя. За съжаление, има хора, които се подават на това, но това е... Как да реагираме? Ами да, Европейския съюз не се харесва на много от нашите, хайде да го кажем, конкуренти глобални. Не се харесва и именно и от тях идват този тип пропаганда, този тип клишета. Ма какви са тези европейски ценности сега? Точно я някой да ни ги каже. Ами ето ги, те са пред нас. Това е живота, който ние живеем всеки ден. Ние имаме право да ходим на свободни избори. Умръзнаха ни малко, но по-добре да го имаме това право, отколкото да го нямаме. Ние можем да говорим каквото искаме, ние можем да пишем каквото искаме, ние можем да имаме каквото искаме идентичност, да не се притесняваме, ако сме малцинство. Това е. То не е нещо особено. И за това е добре да се говори за тия неща. Да, но... Нека да си ги говорим. Ваши са думите, че Шенген не е технически инструмент, а зоната на най-голямо доверие, което съществува в Европейския съюз. Може би големият въпрос е тук, България заслужава ли това доверие? Това наистина е въпрос, който беше, за съжаление, отложен много дълго време. Аз и друго казвам, и пак ще го повторя, че когато отложите много едни реформи, във времето, те не се случат от само себе си. Напротив, те стават по-трудни. Ето, това е доказателството за Шенген. Защото ние все за реформи говорим във всички сфери. Вие кои визират? Именно. Това е много важните неща, които вече ни посочат съвсем открито и нашите партньори от Европа. Съдебната реформа. Борбата с корупцията, която все някакси не може така да... Ма защо не може? Всички говорят за промяна и реформа в съдебната система и тя не се случва. Някакси своя вид, който да върши работа. Но има и дори технически проблеми. Имаме, наскоро преглеждах пакета с наказателни процедури от април. Ами там има една директива, която не е хармонизирана от 2014 година за документите за самоличност на граждани на трети страни. Това е чисто Шенген. Защо не е направено това? Има ли воля за реформа? Всички говорят за реформата, за борбата с корупцията, но така или иначе не виждаме нищо гласувано в парламента. Има ли воля според вас за това, политическа воля? Надявам се да има. Иначе би било всичко, което се случва в момента, би било абсолютно излишно. И напразно, а аз се надявам, че няма напразно усилие. Всичко, което се случва, дано ни доведе до наистина някаква прилична, която може да бъде изпълнена, адекватна, просто за обяснение на гражданите, реформа, която да може наистина да вдигне доверието. Няма доверие в съдебната система, нека си го кажем. Така е, няма. Да, обаче ние виждаме от една страна виждаме внесени проектозакони, свързани с съдебната система, с промяната, с реформата и с отчетността на главния прокурор. От друга страна виждаме съпротивата и критиките срещу тези закони. Чуваме от страна на прокуратурата и от страна на главния прокурор, който казва, че те са лошо написани, че на тях ще им се смеят дори третокурсници, че ще сезира Конституционния съд и че всъщност приемането на подобни закони за отчетността на главния прокурор означава, че някой иска да овладее прокуратурата. На кого да вярва обществото? Аз съм на обратното мнение и съм го заявявала нееднократно. И то защо? Нека да вървим по стъпките, по които се върви за приемането на едно законодателство. То е вече съставено, написано, внесено е, одобрено от правителството, внесено е в Народното събрание, да започне да се гледа. Ако има недостатъци, разбира се, някакви 240 депутата имаме, които биха могли най-спокойно да ги изчистят или да му придадат такъв вид, какъвто те си представят, като, разбира се, не променят философията. Това е също много важно. Така че предварителното говорене, че предпоставянето какво ще реши един орган, какъвто е Конституционния съд, извинете, но това ми прилича на наистина на липса на воля. Защото преди още ти да си започнал да четеш текстовете, да предпоставиш какво би казал евентуално Конституционния съд от негово име,
ми се вижда много смело. Много смело твърдение. И на мен лично ми прилича, да, на липса на воля, за съжаление. Смятате ли, че е прав Борислав Сарафов, казвайки, че прокуратурата е на политическия терен? Навлязла дълбоко и че тя трябва да излезе оттам. Това са негови думи. И изобщо как гледате на това, което виждаме? Противоборство ли има в момента? Някакъв разлом ли виждаме в момента между институциите, между прокуратурата, националното следствие? Знаете ли, аз рядко нямам думи. Нямате рядко думи? Рядко нямам думи, да. Но в случая повече от шокирана съм от всичко, което се случи, всичко, което наблюдаваме тези дни. Нямам думи. Кое ви шокира? Нямам думи. Шокира ви, че имаше взрив, докато минаваше кортежа? Шокира ви разминаването? Или сега коментарите, включително и днес пред колегите от БНР, които интервюто, което даде Борислав Сарафов? Всичко това, евентуалната връзка между тях и начинът, по който реагират хората, който е за мен абсолютно безпрецедентен по този неуважителен начин да се отнасяме към една институция, която изглежда, че си го е заслужила на всичкото отгоре, до такава степен да има липса на правосъзнание в самата тази институция, аз наистина трудно коментирам. Трудно коментирам, много ми е трудно в момента. Наистина нямам думи. Просто не мога да повярвам на това, което виждам. Честна дума. Кои са въпросите, на които искате да получите отговор? Това си го задават всички български граждани. Защо се стигнало до там? Какво не е наред в тази система наистина, че да, те искат да бъдат консултирани колегите магистрати, ама нека да кажат те. Нека да имаме един открит диалог и да кажат какво се случва всъщност. Добре, какво се случва? Едни говорят за атентат, други за инсценировка. Това е затворена система и именно затова толкова трудно се работи с нея и толкова трудно се реформира. Тя е не случайно такава. Тя трябва да бъде съставена от абсолютно независими хора. Това са на съвременната демократична държава основите, буквално. Тя трябва да бъде съставена от хора, които са несменяеми и те са такива. Тоест, ние предполагаме, че в цялата си служебна кариера всички тези хора ще бъдат, хайде да не е безгрешни, нали? Още повече, че те работят с нашите съдби, като граждани, като хора, като бизнесмени, като с нашето имущество, с нашия живот понякога. Така че ние очакваме наистина това да са едни хора, които знаят какво правят, знаят как да служат на това общество и знаят как да привлекат обществото да им сътрудничи в това те да му служат. Аз нищо от това не виждам. Само, че ще разберем ли какво стои зад цялата тази история с взрива? Ще получим ли отговор на въпроса как човек с неограничена власт в тази държава, какъвто е главният прокурор, се оказва жертва на един заговор, както той казва, срещу държавата, срещу държавността. И ако това нещо се случва с главния прокурор, какво остава за всички нас? И ако е прав главния прокурор, че държавата е завладяна от мафията тогава, какво е правила прокуратурата? Това са все въпроси, на които се опитваме да намерим отговор. Много хубаво ги задавате. Много хубаво ги задавате. Аз лично, пак казвам, по-скоро съм бездумен, отколкото да имам отговор на тези въпроси. Мисля, че именно главните действащи лица в тази, така, айде да я наречем, то драма ли, я не знам какво е, би трябвало да отговорят на тях. И то да отговорят бързо. Бързо. В очакване на отговорите оставаме. Благодаря ви, Зинаида Златанова. Благодаря ви. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.